Christian broadcasts on the television. Life was simple. Хора, днес ще играем малко Isaac. Просто ми се доигра. Окей, отначало ни дава бомба. Супер. То клип няма да е много дълъг. Да кажем някъде около 5 минути. О, не. О, те пускат баболечки, не, защо? Защо съм нахвана ходим? Хора, вече се чуя на какво да таписвам, всичко лаге. В сърце, няма мисъл да разизля. Уха! Щедри награди. Какво е? Окей, не знам. Да отидем при боса. Аз се възтърпим. Не! Не! Значи това е много гадно! Това е много гадно! Значи демиджваме с правилната си. Не! Фак бе, хора, как бе? Не? Добре. Значи вече се блъскам само в тези зомбите. Но ми взимаха пълна. Се струва. Не! Не! Игра за фун, хора, не искам да постигам за някакви босове и таки неща. Еми хора, това ще е за това видео, малко е късо, обаче какво повече снимам. А и малко лаги, компа не е загрял. Лайк, subscribe и следващия път.